Достъп! Уредно, на кога да направим? Само. Това си е запорница покварена. Лимбо там! Чакте, а вите да вам запорница ще надива. Лимбо тайм! А не видите да запорница покварена? Лимбо там! Който му гочи да сотира течи по вабле, бе по вабленци. Доста! Кай! Сотим се не стринем, абат айде. 300 велика конна, не видиш да рампаше на дела, за ова треба рез поправа. Лимба тайм! Сте припричани? Доста! Уше сте ми! Какво бъдете на мене? Сама, се помох малко право, лампак ще смери лимбо там! Преселени сме да би ни прелехат по лабници. Доста! Уреби кекци на кокрите направи. За бако, рампа е жико правлена, сам по парата е с кубукан феста, не е ово ге, супо и добро. Че пропо и добро е сам първи ще рели ба. Ще ти една звета. Е, народ е велика планина, ще да си лимбо, на.